сега шанса за домакините Юлиан Ненов, спасяване на Ренан. Ще има ли завършващ удар? Да, 2-1 за Дунав. Бирсен. Не, вероятно ще я запази за малко по-късен момент от мача, особено ако той продължава да се развива по такъв благоприятен начин за Дунав. Хупчев. Добре, там центрира, 2-1 за Дунав. Невероятен момент. След малко, тъй като топка за Дунав, Карагерен комбинира с Самир Аяс през Патев наляво към Атанас Атанасов. Тук за Бранимир Костадинов, той връща назад към Шопов. Шопов овладява добре към Аяс, възможно за Дунав Русе. Аяс, топката попада в Карагерен за лъгващо движение. Удар и гол! В 8-та минута от началото на двобоя Пирсент Карагерен дава под топката. Карагерен по-добре позициониран спрямо Цветомир Панов. Сега Дунав на свой ход може да организира добра контратака. Карагерен. Сгуби се скоростта. Успяха да се върнат и футболистите на Николай Киров. Така че момента на изненада тук бе пропуснат. Турсенци. Димов. Ларин. Стединов. Джалилов. Добре се включи Самир Аяс от втора позиция. Получи от Джалилов. Центриране на Аяс. По топката остана Будинов. Удар сега. Дунав побежда в резултата. Пак не е лошо центриране на Карагерен. Топката обаче е изчистена. Патев изпревари Вутов. Пак топка на фланга за Карагерен. Финт на Карагерен. Успя да промуши топката за Костадинов. Карагерен! 2-0 за Дунав! Е, няма да има... Чиста игра сега също Александър Василев. Всичко по силите си направи Бирсент Карагерен да остави топката в игра. Което позволи на Лудогорец да се справи с ситуацията. Сега възможност за отбора на Дунав. Карагерен влиза в наказателното поле. Удар на Карагерен. Дали това ще бъде гол? Да! 1-0 за Дунав. Мечтано начало. Бранимир Костадинов открива резултата в 6-та минута и хвърля в екстаз 11 000 души. Калов от в последните месеци едва успя да се повъзстанови от получената травма, но явно отново нещата не се развиват добре за него. Много-много важна намеса тук на Илко Пиргов след поредното опасно центриране от дясно за отбора на Дунав. Продължи своето нападение. Карагерен преместил се от ляво. Удар на Карагерен в аут. Има обаче съприкосновение с противников футболисти, е отсъден. Пък са се погрижили за хубава хореография. Ще проследим обаче преди това още едно нападение на Локомотив. Без нарушение тук срещу Марбаев. Дунав с възможност да разгърне контратака, ако разбира се успее достатъчно бързо да пренесе действията в наказ. Си Джанде напусна Лудогорец като свободен агент. Затова след малко обаче, защото Натанел центрира, защитата на Дунав се справи. Това изглежда като нещо опасно. Бирсент Карагерен. Порни халфове. Пред тях Бранимир Костадинов, Бирсент Карагерен и Юлиан Ненов по крилата, пък Ндоя Моеци води нападението. Ндоя Моеци, който като цяло оставаше по-изолиран от действията, но поне за сега и с оглед и на резултата. По някакъв начин да започне положително двубоя, да започне с желание, с агресия. Сега добро центриране. Възможно за Дунав. Много точна, навременна намеса на Бандаловски. Прекрасно. Карагерен за Шопов. Добра работа на Васил Шопов. Там обаче Сердер Сердеров този път свърши важна работа в дефанзивен план. И пак Дунав настоява. Карагерен. Добро е това центриране. Там Георги Пашов и Петко Христов сякаш
не се разбраха по възможно най-добрия начин. И пош... Сега Косело Изпълмино бележи първия си гол с екипа на Лудогорец. Първи аржентинец, освен всичко друго, който бележи за Лудогорец. В миналото, знаете, имаше още един състезател от тази държава, който защита пластун към Кампаняро. Остава Кампаняро един от тези, които също изчакват своя шанс и своя миг в състава на Лудогорец, но в последно време все по-често има възможност да се изявява. Той трябва да кажем, прави го не лошо. Нарушение на Натанаел срещу Карагерен. И удобна възможност за Дунав да застраши Владислав Стоянов за първи път през този матч. Вандерсон. Карагерен му отнема. И ето сега възможност за Дунав да организира контра. Васил Шопов. Предимир Костадинов беше в засада, затова много мъдро въобще не тръгна към топката. Карагерен. Добра подаване към Васил Шопов. Той обаче не можа да стреля. След това Юлиан Ненов беше близо до ситуацията. И той обаче не съумя да нанесе изстрел, след което е извършено нарушение. Бранимир Костадинов е на отлична позиция да получи. Точно това и стана, само че Хосе Луис Паломино с поредната си брилянтна намеса. Дунов обаче продължава да атакува. Джалилов е към Марселино, той обаче беше изпреварен от Джалилов. Карагерен. Не можа да овладее по най-добрия начин, но все пак задържа топката Карагерен. Шопов. Джалилов, Димов, Аяс. Шопов. Пак за... Така както и през сесента в 12-тия кръг, отново Лудогорец и Дунав правят чудесен матч. С много попадения, с много положение пред двете врати, с много емоции. Жълт картон за Марселиньо. Сега 56 матча и 8 гола с фанелката на Локомотив Пловдив за Бирсен Карагерен. Центриране към далечната града. Там е Костадинов. Той се извиси във въздуха. Пламен Крумов го изпусна. И късмет за Ясин Елхароби още в 6-та минута. Пълнява. Отнета топка и контратака на Дунав. Много опасна при това. Числено преимущество в един момент се получи. Бранимир Костадинов с топката. Зад гърба му захожда Яс. Костадинов продължава да бъде изпусена с Бирсен Карагерен. Сега Карагерен е в ляво. Точно към него Костадинов насочи подаването си. Карагерен овладя на гърди и сменя посоката. Елиминира Крумов. Продължава Бирсен Карагерен. Още един финт. Прекали с индивидуалната игра и логично загуби. Виданов към Шоко. Евтуски. Камбуров се открива. Добра идея на Евтуски. Ако топката беше минала към Омарбаев, той щеше да излезе сам срещу вратаря. Но сега прекрасна контратака на Дунав. Мирослав Будинов спринтира в центъра. Чака центрирането. Ето го и него. Удар! И това е гол за тима на Дунав. Русе, само че автора на попадението е Шопов. Най-после превъзходството на Дунав е оползотворено и като резултат 1-0 в 33-та минута. Бърза контратака на Дунав Русе доведе до центриране от десния фланг. И Васил Шопов с точен завършващ удар направи безпомощения си Нелхаруби. Дунав повежда с 1-0. Ето как... Не се получи подаването му към Шоко. И веднага Бранимир Костадинов спринтира. О, какво направи Бирсен Карагерен? Възможност за отбора на Дунав Русе. Удар по диагонала в аут. Фрапантен пропуск. Бирсен Карагерен падна на тревата и се хваща за главата. Шопов. Много хубав пас на Васил Шопов към Карагерен. Той е зад гърба на защитата, само че Кори Брокс отново излиза и успява да спаси. Разочарование за Веселин Великов, а Бирсен Карагерен определено се утвърждава като човекът, който най-често се замесва. Т.е. Дунав започва да се настанява все по-трайно в половината на Монтана. И това изглежда като добър шанс. Точно Карагерен, след това пък Ноя Муеци. Как не успя да вкара тук Муеци? Не е много ясно.
Разочароващо. И пак късо подаване между Атанас Атанасов и Брисент Карагерен. Технично Атанасов връща за седмицата. Центриране на Карагерен. Излезе там Иван Чворович, не бе убедителен. И пак го удари за Дунав.